Не успяхте да биете, малко се остана. Как ви се стори двубоя? Ние според мен бяхме по-добри отбор, но от 2-0 ги спусахме и те успяха да ни обърнат с 3 гола. Вашия коментар? И моят същия, много се отпуснахме първото по време и помислихме, че те няма в Карлово и ни обърнаха. Можехме да ги бием, но с отпуснатост не успяхме. И тримата за пръв път участвате в турнира. До каква степен напрежението оказа влияние? Много Всъщност голямо. напрегнати ли бяхте? Много голямо, да. Аз за мен не бях напрегнат, не успяха да бием. Аз съм играл и с по-голями и не съм напрегнат. Ще се класира ли Марек напред в турнира? Да. Аз мисля, че да. Но последно, какво изобщо да участваш в Готия Къп? Как оценявате условията, всичко, как се чувствате? Перфектно. Всичко е много хубаво. Всичко е много хубаво.